Ники, поздравления, това може би беше един от най-добрите ти мачове с националната фланелка днес. Може би, надявам се да има и по-хубав от това. Ами всеки следващ, примерно. Не, това са неща, които се случват, има и моменти, когато всичко ни се получава, върви ни, леко ни е. Има моменти обаче, когато изобщо не е така. И се надявам, че ще имаме все по-малко такива трудни моменти. Ами бяхме максимално мотивирани, противника беше сериозен много. Опитахме се каквото можем да дадем чисто психически и мисля, че се получи. Добре се справяхме. Не, не, нищо по-специално от всички останали мачове, просто днес може би по-лесно ни се получаваше, или поне така изглеждаше, не? Въпреки че не е изобщо лесно. Ами ние имаме тук една закачка, че бяхме в първа, втора, сега се надявам, че излизаме от третата криза на Белмекен. Така че общо взето хубаво е, че помага и е добре, че сме физически стоиме доста добре.